Ще повярваш ли, ако ти кажа, че ето тази красота ще ти отнеме точно 20 минути в кухнята? Ела да ти покажа как да си направиш бърза торта Рафаело. И накрая ще очароваш всички гости. Ще ни трябват 150 грама краве масло, които разтопявам на водна баня. След това и 200 грама бял шоколад, също на водна баня. Като при белия шоколад, също и при маслото, водата не трябва да ври, за да може да стане гладка смес. Хубаво разбърквам и когато шоколадът се е разтопил, оставям го за 2-3 минути на страна да се охлади още малко и започвам да добавям от разтопеното масло. Добавям го на части, за да не се пресече шоколада. На 2, на 3 пъти, по-малко. Разбърквам, отново добавям, отново разбърквам и така. Ето я, нашата смес е готова, гладка. След това започвам да добавям и заквасена сметана, 400 грама. По същия начин добавям и нея на части. По 2 лъжици, по 3 лъжици, разбърквам, добавям, разбърквам. След като сме добавили и цялата сметана, е време и за кокосовите стърготини. Ще ни трябват около 100 грама и отново разбърквам. За финал към крема добавяме и сметана. 250 мл. Хубаво е сметаната да е над 30%. Ползвам неподсладена сметана, тъй като шоколада носи абсолютно достатъчно сладост на тази торта. След това добавям сметаната към сместа с кокоса и белия шоколад и хубаво с шпатула отдолу нагоре разбъркваме крема. Така той си остава пухкав и въздушен. В отделна купичка изсипвам 100 мл прясно мляко с няколко капки есенция ром. Вадим формата за торта, моята е 24 см, намазвам я с тънък слой от крема и след това започвам бисквити, които първо топя в млякото и след това подреждаме във формата. Отгоре намазваме от крема, хубаво изравняваме и така. Цялата торта се състои от 3 реда бисквити и крем между всеки ред. Докато си наредя тортата, може да ми напишете в коментари вашите предложения за бърза торта без печене. Да видим. И ще пробвам някои от предложенията. Най-ги обичам тези бързи торти, които после впечатляват. И хората питат, може ли рецептата? Тази е точно такава. А точните продукти с грамажите ще намерите в описанието на клипа. Намазвам си и последния слой от крема, като обикновенно за него оставям с супена лъжица 2 повече количество крем, отколкото в долните редове, за да може да имаме един красив завършек. Но и да не стане идеално гладка отгоре, ще я поръсим с кокос, така че не се притеснявайте. Слагаме я в хладилника за 3-4 часа, аз я оставих за цялата нощ. След това на сутринта с нож внимателно отделям тортата от борда и е време да я поръсим с кокос. Тук 50-60 грама кокос ще ни бъдат достатъчни. Отгоре поръсвам, страниците хубаво с ръка ги потупвам, изравнявам борда и ето я нашата торта. За разкош слагам бомбони Рафаело, колкото прецените, толкова им е бройката. И това е! Нашата красива торта е готова за някой специален повод. И ядем!